Здравейте, приятели! Намираме се в Оптика Оптикс Център и днес искаме да ви представим една интересна поръчка на един интересен клиент, който е с много претенции и изисквания, точно тези, които най-много харесваме. И днес ще ви обясним точно какво ще направим. Колега, може да се включите с стъклата. Тук искаме да покажем, че размера има значение. И защо има размера значение и при кои стъкла има значение. Общо взето, идеята, когато стъклата са плюсови, с плюсов диоптър, да бъдат с възможно най-малкия диаметър, така че да стане съответно и центровката и стъклото да бъде максимално тънко. Тук на този господин сме му направили, изпращаме рамката в лаборатория, там изчисляват параметрите, по параметрите на рамката, се изчислява точно какъв да бъде диаметъра на стъклото. В случая това е минималният диаметър на стъклото, който позволява центровката да съвпадне с неговото междузенично разстояние или това, което ние сме взели предварително, ето от оптичния център на дясното око до лявото и така с възможно най-малкия диаметър стъкло да направим едни перфектни очила. Аз искам да попитам обаче, защо е важно да се поръча стъкло на възможно най-малкия диаметър, според който може да направим центровката? Да, с две думи размера защо има значение. Отново обяснявам. Защото тук е важна централната дебелина на стъклото, не периферната. Тя съответно централната, като падне централната дебелина на стъклото, пада и периферната дебелина. Затова ние печелиме с намаляване на диаметъра в случая на плюсовото стъкло, ние печелиме точно това. Или клиента си плаща за стъкло с индекс на изтъняване 1,56 или 1,6, а получава продукт, който се равнява на индекс 1,71, 1,74 примерно. Което означава, че по този начин клиента пести пари, а получава перфектния продукт. Просто няма как да се направи по-перфектно нещата за изработката на очилата в такъв случай. Това е особено важно за големи диоптри, големи и минусови и плюсови стъкла и по-специфични поръчки за по-големи рамки и така нататък. А какъв тип стъкла, очила точно се е поръчал клиента? Какво ще правим, какво ще покажем днес на нашите приятели? В случая ние сме избрали продукта на Мирада Фото, това е стъкло, което се променя на светлината. Едно време им казваха хелиоматик, някои познават по този начин или фотохромни стъкла. По-интересното е, че отцветяването е в зелен. Не стандартното кафяво и сиво-синьо, а в зелен. С оптимизация, както казахме, на стъклата, според формата на рамката и големината на рамката по боксинг системата. И тук е хубаво да отбележиме, че изчисленията, тези стъкла да дойдат в този диаметър и в тази форма се прави от лабораторията на UV United Vision България, които са страхотни, екипа е уникален, изчисленията са максимално прецизни, по-прецизни няма как да са и след малко ще го демонстрираме тук на машината и крайният продукт е топ. Няма какво да... Една дума. Топ изпълнение. Това, с което започваме в момента е да сканираме диоптричната рамка на нашия автомат. Много е интересно винаги за вас да гледате такива технологични неща, как се случват. Ето това е една игла, която минава по вътрешния канал, за да може да изрежем абсолютно точната и правилна форма. А на каква машина работиме? Да покажем най-доброто японска Nidec. Една от последните разработки на Nidec. Японска техника, супер високо качество, няма повече какво да кажем. Сега нанасяме всички параметри, които са ни нужни, така че да се получат едни прекрасни очила с ясно виждане. Нанесени са данните от това, което сме взели предварително като мерки според рамката. Тук имаме само леко да коригираме. Височината е 25.5. Потвърждаваме ляво-дясно еднаква височина и така отиваме на следващото меню и ето тук ще се види колко точно е изчислена големината на стъклото. Ето. Така и така. Хоп. Ето сами може да видите колко прецизно е изчислен диаметъра на стъклото и на практика колко много използваме от него, а колко мъничко остава за изрязване, което гарантира освен естетически добър външен вид и много драстично ограничени аберации.
Като казваме аберации, какво значи аберации? Как го разбират хората? Аберации означава, моля да покажи тук, винаги оптичният център най-точно диоптър отговаря в оптичния център. Примерно тук е 1,5, ето го оптичният център на стъклото. Колкото по-настрани излизаме от оптичния център, толкова повече аберации се получават или по-точно изкривявания на образа. Тук в края, в периферията, винаги има аберации, с които човешкият мозък обикновено свиква, но не са много приятни, затова целта е да бъдат колкото се може по-малко аберации. И ето го готовия продукт. Много добре изглеждаш. В момента са бели и сега искаме да ви демонстрираме посредством UV лампата как ще се променят, в какъв цвят по-точно. Това е UV лампа, която имитира ултравиолетовите лъчи и ни позволява да разберем стъклото в какъв цвят се оцветява. Не е максимално идеално, както навънка, когато свети слънцето, но все пак ни дава достатъчно. Сега ще видим и какво се е получило тук. Много приятно. Светло-зелено. Светло-зелено. По принцип, колкото е по-силно слънцето, толкова по-тъмно зелено ще изглежда стъклото. Но мисля, че станаха един наистина много интересни очилца. Виждате антирефлексното покритие. Има и допълнително интенс покритие, което е олеофобно, хидрофобно и въобще предпазва вашите очила от замърсявания и забавя тяхното надраскване. Прави така, че по-лесно да се почистват, по-трудно да се зацапва. Това е олеофобното покритие. Всяка фирма за стъкла, за диоптрични стъкла и го има под различно наименование. В случая нашето се казва интенс. Така остава да се обадим на клиента и ако прояви добро желание, разбира се и съгласие, ще го снимаме с очилцата.